Здравейте! Днешното видео на тема аксесуар за училище. Така. Необходимите неща са тези. Също ще ви покажа и един друг вариант на друг вид фибичка с готови така шноли, с готови, как да го кажа, ето вижте какво говоря. Окей, сега тъй като вече съм започнала, ще ви покажа първо този аксесуар първия. Значи това са обикновени черни фибички. Мисля, че всички имаме такова картонче вкъщи. Да, аз лично ги използвам много често. И тъй като утре учебният, първият учебен ден, със сигурност това ще така, ще ви помогне. Така, както виждате, не си отрязвам кой знае колко голяма, не? Колко 50 см някъде. Като виждате, отрязвам си го вече. Така. Сега го разчупвам по този начин на две. Така. Мисля, че се вижда, че среднодолно е по-тънка. Правя една обикновена панделка. Знаете всички как се прави панделка, предполагам. И да го оформяме по наш избор. В смисъл, ако искаме да по-раздърпана или по-обикновена, всичко. Само че стягаме за тази цел, ще се нужно да е стегнато всичко, защото в смисъл да е добре направена. Ето по този начин. Ето, мисля, че се вижда. Сега тук ще го дооформя както ето по този начин го оформям. По мой избор, буквално по мой избор, както аз си пожелая, но мен така ми харесва. Ето, мисля, че е хубава стана. Така, отразвам я. Ето тук и ето тук. Така, вече може да се накъдрите по ваш избор. Аз моята не искам да я къдря. Даже може малко да я скъся, много малко така. Тоест така. Мисля, че стана хубава. Така, взимам си фибичката и я разтварям по този начин. С което взимам капчица. Не е нужно да се разтваря, просто я хващам ето така, за да не ми залепне пръстите. Точно където са вълнообразните те понеже са 3, ако виждате 1, 2, 3. Само че взема друга, че тази малко сложих лепило преди малко и може и така, ако можете да задържите и на трите слагате по-малко. Значи хубаво е да е разтворена фибичката, за да не залепне с долната част. Ето по този начин. И слагате панделката, или как да ви го кажа точно. Ето така. И я придържате добре. Ето по този начин, само секунда, две е хубаво да я придържате, за да може тя да си залепне добре. И да не остане в косата ми, което е много гадно. Като виждате, моята се развали, ще я поправя. Просто за целта е хубаво така да го държите, да го така малко да го разчетните, или как да ви го кажа точно. Няма проблема, ако нещо се случи. Всъщност ще взема последната фибичка, която не съм сложила, която не съм използвала за сега.
Надявам се поне тук да залепне, защото наистина не беше това целта така да се случва. Но разбира се, се чуват грешки. Очевидно. Ето по този начин не хващам и слагам ето тук така. Ето, както искате вече се разпределите лепилото. Опитайте се с страната, която е по-хубава в лъвичката, просто да я запазите. Тоест аз ще направя ето това. Буквално ето така. И притискам, докато не усетя, че вече наистина е хубаво залепнала. Хубаво. Така, мисля, че вече е готова. Ставаме я за 5 минутки, така да поседи. И както виждате, тя вече е готова, може да се използва. Ето вижте как е накрая. Така, с този вид свичка ще оставя тази настрани. С този пък вид с това. Понеже в момента шнурата е точно на главата ми. В смисъл, това, което ще ви покажа, ако ме на главата ми. Ето го. Целта е абсолютно същата. Да направим хибички, шнурички или всичко така. Ако имате възможността, аз ще го отлепя само за да ви покажа. Ето, защото другата шнуричка нещо я изгубих. Както виждате, това е обикновена шнуричка. Продава се в магазините за бижута. Просто го мацате малко с лепилци и слагате по ваш избор, както вие си прецените декорацията. Ето, както виждате. Значи аз, понеже не бяха залепила добре, и в момента я залепих по-добре, за да ви покажа. Ето така изглежда и вече си слагате, си пъхате и си слагате каквото искате и както искате. Ето това беше днешното ми видео. Надявам се да ви е полезно, защото все пак утре е първият учебен ден и всички се вълнуваме за него, или поне някои от тези, поне хората, които аз познавам, се вълнуват. Така че, чао! За сега, надявам се да съм ви полезна и не забравяйте да се абонирате за моят канал. Чао!